Може би, ако трябва да се замисля за нещото, което остави най-голяма следа в мен от Корея, това е средата, в която бях, среда, в която всички вряха и кипяха, искаха да научат повече и да бъдат повече. И това беше нещото, което ме потикваше и аз винаги да вървя една крачка напред от това, което мисля, че мога. И това се изрази в превода на вегетарианката. Когато я превеждах, беше един период, в който бях асистент. Също така помагах в офиса за международни студенти и превеждах вегетарианката по едно и също време. Работен ден от над 12 до 14 часа и въпреки това беше, може би, най-любимото ми време, което прекарах в Сеулския университет. Защото имах възможността, когато имам някаква трудност, когато не се чувствам сигурна, да отида да говоря с колегите си, да говоря с преподавателите си, някои от които познаваха Ханканг лично, и заедно да намерим изхода, заедно да намерим решението. И винаги беше точно такова кипящо море от позитивни и негативни емоции, които раждаха един страхотен хаос от творчество и креативност. За мен най-ценното от престоя ми в Корея са хората, които срещнах по моя път. Аз имах невероятен късмет с колегите ми в университета. В продължение на тези 2 години, в които снимахме почти денонощно късометражни филми, ние бяхме един екип. И ако не беше това време и тези хора, нямаше да успея да се справя с предизвикателството да заснема първия си пълнометражен филм, защото обичам още време тук в България. Затова винаги ще съм благодарна както на тях, така и на стипендията, че ми предостави шанса да замина за Корея. Това, което ще остане в сърцето ми след програмата GKS, са моите приятели, които срещнах там. Благодарение на тази програма имах шанса да се запозная с хора от целия свят, които към днешна дата са най-добрите ми приятели. В езиковия курс на програмата GKS, който беше по изцяло случайен дизайн на принципа на това как са ни разпределили в Министерството на образованието в Корея, аз попаднах в една стая с едни невероятни хора, които ще останат в сърцето ми и в живота ми за напред. Както в езиковия курс, така и в моя университет аз срещнах много подкрепящи хора, много хора с сходни интереси, с сходно мислене до мен и успях да разбера корейската култура по-добре. Изключително съм щастлива, че също така благодарение на тази програма, на моята магистърска степен, на преподавателите, които срещнах днес, съм реализирана в висшата администрация в България и се надявам и за бъдеще всички стипендианти по програмата да имат този шанс. Бих посъветвала всеки един студент, ученик, човек, който се интересува от корейската култура и наистина иска да я опознае, да го направи, да не се страхува, защото тя е изключително благодатна в това отношение. Има много аспекти, като литературата, като музиката. Дори бизнеса, всичко представя невероятно обширни познания, които не трябва човек наистина да се страхува да отвори, да открехне вратата, защото ще научи много. Разбира се, ще има много трудности, много предизвикателства, но това е най-интересната част. И ако някой от вас имат не само късмета, но и уменията и всичко, което се изисква, за да стигнат до Корея, мисля, че ще прекарате най-хубавите години от живота си там. Затова ви съветвам, ако наистина искате да го направите, да не се страхувате, да не слушате другите и просто да вървите напред. Когато решите, че искате да кандидатствате, когато заминете за Корея, помнете, че това е отговорност, че вие представлявате България и че сте били избрани сред много други хора. Бъдете силни, уверени и прилежни в това, което правите и знайте каква е вашата цел. Бих посъветвала бъдещите стипендианти по програмата GKS да не се отказват при трудности, да не мислят, че не са достатъчно добри, защото ние всички минаваме през това. Винаги има един момент, в който ти си казваш: аз не съм достатъчно добър, защото около мен има толкова много по-добри хора, които работят много добре. Но повярвайте ми, веднъж, когато вие повярвате в себе си при всички трудности и ги преодолеете, това ще ви даде една сила, с която вие ще може да направите абсолютно всичко в живота си и по-нататък. Така че каквито и трудности да срещнете, не се отказвайте, търсете подкрепа, най-вече от приятелите, от близките си хора и ще успеете, повярвайте ми, заслужава си.